Желателно е да ги изследваме двете. Значи в точка 2 имам два радиуса. Единият радиус ми е на долната точка. Това е радиуса R2. А пък отгоре имам още една точка, 2 звезда. Значи този радиус го нанасям 3 пъти. Един път, два пъти, 3 пъти и той излезе по-навън. Значи това е точката О2. Същия радиус трябва да го намеря и на горната точка 2, която е тук. И да го нанеса и него 3 пъти. Ето това е R2 звезда. Той е по-малък. Явно долната точка може би ще бъде определящата. Не знам. Наистина не знам кое точно ще се получи, но този радиус е много малък. Един път, два пъти, 3 пъти. Това нещо е О2 звезда. О2 звезда. Точка 3. Тя е високо горе. Възможно е тя да бъде, защото тя получава доста голям радиус. Значи от петата на перпендикуляра това е R3 звезда, защото това е горе в високото тяло. Като нищо може тя да бъде. Едно, две, три. Ето вижте къде да бъде чак. О3 звезда. Точка 4. Има много малка хоризонтална мярка, но обаче пък тя е много далеч от R4. Е много далеч от лъча точката и съответно R4. R4 е доста голям. Нанасям го 3 пъти. Нанасям го 3 пъти. Един път, два пъти, 3 пъти. Ето виждате ли? Излезе по-навън. О4. О4 звезда излезе по-навън. 5 да видим. Може би някой от тия горните точки ще бъде. Точка 5. Прави R5, който е ето това R5, това нещо. Тук имам перпендикуляр, нали? И този R5 го нанасям 3 пъти. Той е по-малък от R4. Един път, два пъти, 3 пъти, обаче ето, много близо. Значи О5 звезда, почти. Значи тия 3, 4, 5, почти, но точка 4 печели за сега. Точка 6, да видим.